помощта на това нещо и горещ въздух успях да я докарам до някаква значително прилична форма. Не може и още да е, но на този етап някакво време може да изкара и така. Идеята е, че сега може и така да е боята. А като се направи както трябва, може да се пребояди, ще видим. Като има някакъв вариант да пробвам и това нещо също по същия начин да го оправя. Последно видяхте как чистим колата. Случиха се доста неща. С тези американски фарове имахме малко проблеми. Тук ни е фара и дългите. Тук оригинално са дневни светлини и мигач, който свети в бяло. Това обаче за България не е окей и трябва да имаме оранжев мигач. Да се стигна до извода, че ще се вземе сигнал от тук, той вече е взедне, е прекаран и дневната светлина, което по принципа е това. Сега вече е мигач. Очакваме халогени, новия калник е тук. Очакваме ни държачи, в смисъл ново такова нещо и държач, който е за тук. Това. И вече като дойдат и халогените ще е всичко точно. Всички светлини са проверени. Имаме тоци. Нищо няма халоген отзад, може би, защото е американска. Дори няма инсталация за това нещо. Смисъл и тук по принцип трябва да има лампа. В случая няма. Само задница тук. Нови кружки. И е готова да ходи да бъде изправена и нагласена и боядисана. Напни Булчи. Чакам някой да ме съжали във Венеция, да даде някой евро. Да си идем за сито година. За Субито. Субито май почти готово. Като ми напомня да поискам кадри, ама в момента ми е малко трудно. Кажи Веко. И Веко. Венецианско ли ти е? Аз още не чувам заради самолетата. Continua e io ti giuro la prendo e la butto via. Първа пицичка. Как е? Дай ми на здраве, бе! Васко, какво имаш чашата? Изненада. 18 евро. Ако ти харесва. Намираме се на площад Сан Марко и Васко не е доволен, тъй като единствената алтернатива за сядане са платформите срещу наводнение. И да... Положението е скандално. Много азиатци. Влязах в локала, чуй ми вокала, я надойдя
let's go, Останах без пари и отидох да намеря последните мангизи за жената дадох вчера. Без да ме издуха, остави ме на сухо. Някой нереден глупак сега ще трябва да пречукам. Сам се разходвам, за бълъци се оглеждам. Вече набелязах си и всичко се нарежда. Оня там отсеща, май се мисли за Бог, но не знае, че живота му е в крайния срок. Подходящ ми се вижда, има и пари. На хората с пари и отдалече им личи. Повали го със сетик и го ударих с моята пата. Кюта пата, кюта пата, кюта пата. Взех му заплатата, прибрах му и кеш. Каних се да тъгвам тогава то скелеш. Бъта своя заден джоб и извади патлак. А фотките качиха ми се в гърлото ми чак. Ритнах го в лицето, гръмна пистолета. Насочи го към него, тъпереха ми ръцете. Каза бум, шакалака бум бум. А куковица бе изпила неговия. И каза бум, шакалака бум бум. А куковица бе изпила неговия ум. И каза бум, шакалака бум бум. А куковица бе изпила неговия ум. Искат да ме пъват, искат да ме лъжат. Искат демона в мен, действия да го отвържат. Чувствам само болка и студения дъжд. И това ще го прескоча, аз съм млад силен. Вие тук и натъпиха, моите тук се движат тихо. Шпагати в устата и Мики Маус ти подариха. Рубик купче разгубиха и ти го злобиха. От мъжка крава даже и таленци родиха. Тук са лудите, тук са лошите. Тук са красивите, да, тук са и мощните. Тук са юнеси, дете трябва да са тука. Мъжи пеят две песни и са махам от тука. Каза бум, шакалака бум бум. А куковица бе изпила неговия ум. И каза бум, шакалака бум бум. А куковица бе изпила неговия ум. И каза бум, шакалака бум бум. А куковица бе изпила неговия ум. И каза бум, шакалака бум бум. А куковица бе изпила неговия ум. Ей, ама хасала, а ти ми се виждаш леко закъсала. Казах, ама хасала, а ти ми се виждаш леко закъсала. Какво искаш да ми покажеш? Готово е. Трябва да ни текнем тест и отиваме в кат. Сега ще пусна и фаровете. Да ви покажа как е станала европейска. Мигачите вече са долу. Това е било някаква допълнителна светлина, подобна на тая в американския вариант. Фаровете от 80-ищицата и този габарит е правеняк. Трябва да им светлимо халогените. Май някаква повече да искам. Най-голема пътува. И така. Доста съм горд как се получи. So I fought free